Добре дошли в Набраца. Благодаря за проявения интерес към институцията, която представляваме. Знаете, както всяка година, така и тази, когато приключи данъчната кампания, правиме отчет за свършеното през нея. Тази година продължаваме традицията да правиме този отчет. Знаете, ние си работиме целогодишно по прием на декларации, които са текущи и ежемесечни, но данъчната кампания в началото на всяка една година обхваща по-широк кръг от нашите клиенти. Затова за нас е кампания, защото излиза извън рамките на ежедневните, на текущите дейности, които извършваме, и е свързана с допълнителна организация, с допълнителен ресурс и натоварване от страна на служителите на Националната агенция по приходите. Затова искаме да споделим и публично и постигнатите резултати. Госпожа Гранчарова, както всеки път, се постарава, която изпълнява и ролята на пиар, освен служебните си ангажименти, други на главен експерт в анализа и планиране. На всеки от вас е дала един материал, в който така в общи линии подробно сме описали това, което характеризира данъчната кампания през тази година. Затова аз няма да чета или да се повтарям, но искам да маркирам само няколко неща, а пък вие, ако имате допълнителни въпроси, знаете, както всеки друг път, ще ви отговорим изчерпателно на тях. Тази година данъчната кампания се характеризира с това, че приехме повече декларации в сравнение с миналата година. Значи, акцентирам на това, защото за нас, нали, по принцип това е един успех, защото по някакъв начин повече хора декларират своите доходи, а и съответно и осигурителни вноски пред Националната агенция по приходи. За сега имаме обработени, грубо ви говоря, вие си видите точните цифри, 12 000 декларации, говоря ви декларации по член 50 от Закона за данък върху доходите на физическите лица. И мога да ви кажа, че те са на 100%, можем да кажем, че са обработени. С това се гордаем, защото доколкото имаме информация, не е пълна. Ние майсме първите в страната, които сме ги обработили на 100%. Казах ви, не ми е официална информацията, нали, не зная. Просто пред вас го споделям. Гордеем се с това, защото всяка една година, знаете, аз съм от дълги години, по-рано обработвахме декларациите до октомври, после септември, юли. Сега вече започнахме през май месец още да бъдат обработени. Това има голямо значение от гледна точка на последващи действия и от наша страна, и от страна на нашите клиенти. Това, което акцентираме най-веднъж и използваме вас активно с прес-съобщенията, по-рано прес-конференциите, това е подаването на данъчни декларации и декларирането по електронен път. Знаете какъв ни е така девиза на НАП, че не можем да направим плащане на данъци и осигуровки приятно, но можем да го направим по-лесно. И затова се стремим да действително да го правим по-лесно, да спестяваме един значителен времеви, финансов и емоционален ресурс на нашите клиенти. Тази година подадените декларации по електронен път от физическите лица са с 6% повече, стигнахме на 16%.
Като имате предвид, че освен по електронен път, ние сме дали възможност и другия алтернативни начини на подаване на декларации с чрез пощата и в самите пощенски клонове също сме сключили договор с тях за приемане и там на декларации. И това се възползват обикновено хората, които са извън областния град, защото знаете, че ние на друго място, освен Враца, не разполагаме с офиси, с служители. И все пак половината от подадените декларации хората са предпочели да дойдат на място. От разговорите с тях, защо не използват тези алтернативни варианти, които предлагаме, ами повечето се притесняват доколко коректно са попълнени декларациите и затова искат на място да получат някаква консултация. Въпреки че, знаете, от минали години имаме декларации с баркод, които се попълват и там автоматично всичко се смята и просто не може да се допусне никаква грешка. Като говорим и може би преекспонираме, но смятаме, че не е така, нали, електронните услуги, които предлагаме, искам само да ви кажа, че знаете, в България отдавна се говори за електронно правителство и смятаме, че ние сме много-много преди всички други институции по създаването, нали, на това електронно правителство. Само за ваша информация, 82% от предлаганите електронни услуги в България се предлагат от НАП. Представете си всички други институции, нали, какво предлагат. И в тази връзка само да спомена и бройката на декларациите по Закона за корпоративното подоходно облагане. 5000 са, грубо казано, тук вече има 51% подадени по електронен път, но като имаме предвид, че тук става въпрос вече за сериозни фирми с счетоводители, които ежемесечно си подават декларации по образец 1-6, справки и декларации по ДДС по електронен път. Нормално е декларацията годишната по ЗКПО да бъде подадена по електронен път. Като отново, нали, тук апелираме към тях, тези декларации, подавани по електронен път, отидат и на 100%. И като говорим пак за подаване по електронен път, знаете, че ние вече започнахме да предлагаме, вече от 2 години някъде, ПИК, персонален идентификационен код. Много пъти, нали, така, сме споделили с вас, чрез вас всички клиенти на приходната администрация, че ПИКа е един много удобен, бърз, лесен начин всеки един от клиентите да се здобие с необходимата му информация, свързана с неговите взаимоотношения с Националната агенция по приходите, а от този месец вече и да види своите местни данъци и такси. Вече и тази услуга се предлага чрез ПИК. За съжаление, все още нямаме данни за община Враца, Козлодуй и Оряхово, но говорихме с тях. При всеки момент ще ни захранят нашата база данни и всеки един ще може да види и местните данъци. Защото по принцип знаете, че който е на постоянен трудов договор, работодателът му извършва дейности, подава декларации, плаща данъци и така нататък вместо него. Но всеки от нас, и да кажем човек над 18 години, има ангажименти към общините по отношение на местни данъци и такси. Знаете, персоналния ПИКа се издава по постоянен адрес в Националната агенция по приходите. Издава се за 5 минути, доколкото е технологичния процес и да се отпечата съответния формуляр, само срещу лична карта. Както всички други услуги на Националната агенция по приходите е безплатно, но той дава възможност всеки
да види дали работодателят му е регистрирал трудовия договор и какъв трудов договор е регистрирал. Това от наша страна е една борба с сивата икономика, защото не са малко случаите, когато се подписва трудов договор, работник с работодател, но този трудов договор не се регистрира при нас. И сами разбирате, че той де-факто е невалиден. Няма осигуровки, а данните от нас, знаете, че ми отиват в Националния осигурителен институт. И ако някой търси обезщетения или пенсиониране, така нататък, няма да има тази възможност. Или ако е регистриран трудов договор, той е регистриран на 4 часа. А де-факто, нали се работи на 8 часа. Може да се види какъв е осигурителният доход, нали, върху който работодателят осигурява работник. Защото и тук, нали, някой път има разлика. Може да се види какъв пенсион, какви вноски е направил, ако е самоосигуряващо се лице. В какъв пенсионен фонд, нали, какви са средствата по неговата партида от допълнителното задължително пенсионно осигуряване. Може да се подават декларации 1 и 6. Може ли от тази година чрез ПИК да се подава и годишната данъчна декларация, нали, за които говорихме до сега. Искам само да ви кажа, че понеже сме много напред по отношение на електронните услуги, имаме уверението, че ПИКа, издаван от нас, ще бъде вход за цялата държавна администрация. В смисъл, всяка друга институция, която има готовност да предложи някои електронни услуги, ще се съобразява с нашия ПИК. В смисъл, това ще бъде паролата за влизане в сайтовете на всички други институции, които предлагат някакви услуги. Мога да ви кажа, може би във връзка с кампанията, може би и така с агресивната ни медийна политика по отношение на ПИК, че от началото на годината тук в нашия офис имаме 1300 издадени ПИКа, което прави по 300, нали, грубо казано, на месец, при 60-тина за минали години на месец. И вече имаме 4000 клиенти на Националната агенция по приходи, които имат ПИК. По принцип, сами разбирате, че това е бъдещето. Нали, в бъдеще все повече и повече ще общуваме електронно. И колкото по-бързо го правим, толкова по-добре. Извинявайте за ПИКа, пропуснах да ви кажа също нещо, което касае голям брой наши клиенти, че с ПИКа може да се иска и получаване и издаване на удостоверение. И което много наши клиенти, знаете, и някои от вас се възползват от тая услуга. И в тази връзка, т.е. извън кампанията, последните тук, няма половин година, сключихме и 2 договора с общини за издаване на удостоверения от общините. Де факто ние ги издаваме, но там, примерно в община Козлодуй, вместо да идва клиента до Враца, да губи време, да дава пари за път, подава в общината искане за издаване на удостоверение. Ние с общината си комуникираме по електронен път и клиент от Козлодуй си получава удостоверението в Козлодуй. Моля? За какво? Удостоверението е, грубо казано, за наличие или липса на задължения. Казах, много хора се възползват, защото при всяка една сделка, която иска някой да прави, се изисква такова удостоверение. А също така и фирмите, които участват в търгове за, нали, обществени поръчки и така нататък. Козлодуй, коя е другата община? Ами Козлодуй и Криводол последно. Преди това имаме Бяла Слатина и Оряхово, имаме
сключени договори. По принцип в разговори сме и с другите общини. Искаме просто като възможност да го предоставим пак да бъде в услуга на нашите клиенти. Иначе, друго, данъчната кампания тази година, декларациите бяха по-опростени. Целта е всяка година да стават все по- и по-опростени. В смисъл вече не изискваме такива данни, такива детални данни, които ги изискахме по-рано, защото вече ние си имаме достатъчно добра информация, достатъчно добри информационни системи, откъдето и можем тези данни да си ги вземем. По принцип тази година това, което беше характерното, е, че за пръв път и за сега е само за миналата 2014 година, се даде възможност за възстановяване на данък на хората, които са на минимални заплати. За сега е само за миналата година, за тая кампания. За следващите години, знаете, че вече законодателят ще реши дали да се продължи тази практика по този начин или по някакъв друг начин. Тази година, така за първ път, се даде възможност и Европейската комисия, там има един регламент, то е описан подробно, да не ви цитирам, за преотстъпване на данък на земеделски производители, 60% от данъка, което не е никак малко. Отстъпките, които си ги даваме традиционно всяка година, когато се подадат декларациите по електронен път, си стоят. Отстъпка, нали, до 1% от данък и така и така нататък, която е подадена. Описано е тук, да не ви казвам. Данъчните облегчения за дарения, за млади семейства, това са стари неща, нали, има ги и тази година. Те са на базата на закона за данък доходът на физическите лица. И във връзка с това пропагандиране на нашата работа, на формиране на данъчна култура. И тази година, по време на кампанията, проведохме друга една кампания, влезла в част с данъците. Нали, вие сте запознати. Започнахме физиковата гимназия, свършихме физиковата гимназия. Срещахме се с всички от 11 и 12 клас, от 4 училища на територията на града Враца. Езикова, математическа, Христо Ботев и Козма Тричков. А миналата година бяхме в 2 училища, сега в 4. До година предполагаме, че кампанията ще продължи, защото отчитаме, че е успешна. Може би ще отидем и на повече места, да се срещнем с повече ученици. Целта на тази кампания е да кажем на 11 и 12 клас, които след една или след 2 години вече ще бъдат клиенти на Националната агенция по приходите, да им обясним така за данъци, за осигуровки, какви се плащат, защо се плащат, къде отиват, и да формираме, както ви казах в началото, още от малото поколение една данъчна култура и една социална ангажираност към проявите на укриване на данъци, такива, които те могат да видят, като, например, не издаване на касова бележка. Знаете, че в рамките на тази кампания влез част данъците, имаше и парола касова бележка. Стимулирахме младите хора да регистрират в определен сайт касови бележки, и трябва да кажа, че за много милиони лева регистрираха младите хора касови бележки, и не е само това причината, те просто много се запалиха, и нашите служители, Юлия, нали, е активен участник в това, когато говореха с тях и им обясняваха разликата между истинската касова бележка и такава, и фалшивата, грубо казано,
Те много се палеха и казваха, о, и на мен, еди, какво си ми дават, ама аз вече ще знам, ще си искам. Така, ще кажа, и още въобще с една дума, мисля, че не имаше успех и тази кампания, която вече и за пореден път я правим, предполагам, че ще продължи тази кампания. Опитваме се, сами разбирате, по някакъв такъв нетрадиционен начин да накараме повече хора да бъдат така съпричастни и към плащането на данъци и осигуровки, защото по принцип иначе, когато е на база на лекции на други, материята е малко скучна и неприятна, но по този нетрадиционен начин ми започваме да формираме някакъв интерес и най-вече в младото поколение. Ами, в общи линии аз това исках да ви кажа. Казах ви тук това, което Юлия ви е подготвила, има повече информация, която евентуално бихте могли да използвате. Може да получи малко повече информация относно приходите? Относно приходите? Ами, с две думи, понеже сега сме в така средата на месец, нямаме актуална информация, затова не ви казваме. В общи линии, това, което така наблюдаваме, сме на нивото на миналата година. Което по принцип отчитаме като добро постижение, като имаме предвид, знаете, от миналата година се въведе обратното начисляване на ДДС за земеделски, за зърнопроизводителите, което вече формира ново поведение от страна на земеделски производители и от наша страна. А и може би сте запознати, мисля, че в края на миналата година има едно решение, че по водните проекти ДДС е възстановим. И в момента се подготвя законодателна промяна в Закона за изменение и допълнение на Закона за данък добавена стойност и по наша информация до края на месеца трябва да бъде приет в Народното събрание, за да може да се ползва ДДС-то за целия програмен период 2007-2013 година. Защото сега може, съгласно член 72 от Закона за ДДС, само за 12 месеца назад, нали, да се ползва данъчния кредит. А сега подготвят, предполагам, че ще го приемат до края на месеца за целия програмен период. Което така, отново ще даде отражение върху, сами разбирате, приходната част на бюджета, защото трябва да възстановяваме и данъчен кредит. Но по принцип тези процеси се следят, те не са само при нас, те са навсякъде, така че се вземат и мерки за актуализация на плана. По принцип, знаете, това е свързано и с актуализация на бюджет се прави някакво. Има промяна в параметри и така нататък. Но, казваме, средата на месеца сме и точна информация, но поддържаме нивото на миналата година, казах и за нас това е успех. И наблюдаваме в последно време все повече и повече, че се увеличават приходите от осигурителните вноски, особено от здравното осигуряване.